and two and three and four and one and two and three and four. Фил, да, Фил, защо не спреш аеробиката за малко? Фил! Свиня такава! Напротив, не съм свиня, а пукав мамут. Фил, добре ли сте? Сесилия, любов моя, май съм си похапвал повечко еклери, отколкото трябва. А ти какво правиш? Приготвям вечерята. Я чакай малко. Защо си проданил пода на всекидневната ми? Игра аеробика, от която за 30 минути ти ослабват бедрата. Слушай, Фил, след 30 минути ще дойде госта ми за вечеря, а ти не ставаш за холно украшение. Спокойно, доктор Си. Сега го виждаш, а сега не. Ще ми излезе синина. Съжалявам, но носа ми се напълни с прах. Кога за последен път си прахосмучила тук, Сесилия, любов моя? Кога съм прахосмучила ли? Кога съм прахосмучила? Я какъв си ти? Знаеш ли, можем да го издърпаме от дупката с крана. Каква с крана ли? Не става. Миналата седмица го дадох на майка. Сетих се, ще го издърпаме с скрипец. Скрипец? Наистина ли скрипец? Много ще е забавно. Знаеш ли кога за последен път виждах скрипец? Кро беше умен, той беше много смел. Живееше в семейство на стар неандертал. Кро сега е спомен за приятеля си Фил, открит от доктор Си Мамут в арктическия студ. Фил попаднал в айсберг в дълбок и тъмен лед, но след това се събудил в 20 век. Та ето как ни връща Фил към ледените дни, с легендите за Ули-Вил и за момче на име Кро. Нова телевизия представя американския сериен анимационен филм Кро. Това е Скрипецът. Обяд! До вечеря ядем. Обяд! Гледаш ли пака? Кро, мамутите са развити същества, които без проблеми могат да ядат и да гледат едновременно. Обаче ни е малко трудно да дишаме с лас около носа. Извинявай, просто проверявах дали внимаваш. Чакай! Пусни ме! Не предполагах, че това ласо може да е толкова опасно. Сега се опитай да прецениш силата на замаха си, преди да си го хвърлил. Няма проблем. В коя част на въжето е скоростта? Обяд! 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 Прав си, ласото наистина е много опасно. Гъди. Не дей! Не ме гаделичкай! Обяд! Давай! Ок, велик ловец, аз вземе. Направи сандвич. Какъв този катранен басейн? Катранен басейн? Помощ! Има опасно въже в района! Много смешно, няма що. Не можеш ли да престанеш да ме базикаш, докато... Помощ! Ок! Взе ли сандвича? За сандвич ли искаш помощ? С камък ще му помогнем. Не се притеснявай, Ок, ние ще ти измъкнем. Кро,
ни взел сандвич. Ок не може стигне. Ок умре. Чакай, скоростта на вятъра е... Трябва ти по-голяма траектория, Кро. Добре, ще се опитам да го хвърля и по-нависоко този път. Дано въжето не се облете в дърветата. Не губи надежда, Ок. Много мои роднини са падали в катранени басейни. И излизали? Не, но след милиони години ще се превърнат в каменено гориво. Така че дори и да не те измъкнем, някой ден ще служиш за по-възвишени цели. Ок не иска стане цел, иска живее. Под дяволите, оплете се! Това няма стане. Дръж това. Въже ли да ядем? Само го дърпайте! Ок живее. Поздравления, Ок! Ти току-що изобрети скрипеца. Скрипец изобретил? Виждаш ли, че не си единствения гений в племето си? Сандвич. Ок изобретил скрипец. Ок изобретил скрипец. Ок изобретил скрипец. Ок изобретил скрипец. Сандвич прави голяма вечеря. Какво прави Ок? Ок изобретил скрипец. Ок изобретил и много вие свят. Кро, това да не е някакъв странен хопо-сапиенски ритуал? Ок изобретил скрипец. Това не е скрипец, Ок. Сега ли казваш мене? Простият скрипец има колело ето тук, въжето тук, което се дърпа от единия край и повдига нещо от другия край. То променя посоката на силата, която прилагате. Има ли въпроси? Кажи, Ок. Ок има пиш. Къде стая за малки неандерталци? Виждаш ли, Ок, като дърпаш от този край, камъкът се издига. Ок опита. Ок изобретил скрипец все пак. Ок дърпа надолу, камък нагоре. Ок държи, Ок пуска. Камък се върнал. Дори вдигането на този тежък камък може да се улесни. Как прави това? Как аз прави това? Урок номер 2. Моята тежест и тази на камъка са равни, така че аз уравновесявам тежестта. Как прави това? Знаех си, че това стане. Следващият урок ще е люлеенето, Ок. Само ни трябва някаква инертна маса. Много по-вкусна е от ужасната трева на северните полета. Не си ли съгласен, Моджо? Прав си, Ерл. Сигурно и от почвата. Ехо, големи мамути. Ах, човек? Вижте, аз нуждая помощ, ела. Той ме докосва. Човешката гадост ме докосва. Не ме пипай, човек такъв! Вижте, Ок учи наука, нуждае помощ с домашно. Аз изобретил скрипец. Какви ги дърдори тоя? Не могат ли да говорят по-правилно? Нищо не разбирам. Нищо. Нека аз опитам. Нали знаеш, че говоря малко от техния език? Не щем. Вече дадохме в офиса. Сега се махай. Не,
Вие елате, иначе повикам още хора и ви пречим цял ден. Хванане на тясно, Бонджо. Унижиха ни, подиграват се с нас. Ако е трябвало мамутите да се люлеят, са ще ли да се родят на виенско колело? Мислете малко по-оптимистично, момчета. Помагате на човечеството да прогресира. Човечеството да прогресира ли? Глупости. Виждаш ли, Ок? Това е друг пример на скрипеца. Направо унемяваш, нали? Не без думи, а без корен. Ок се чувства странно. Много странно. Свършихме ли вече с тези циркове? Ок вече по-добре. Целият съм омазан в нещо човешко. Веднага трябва да се обърнем към адвоката си с този въпрос. Ела,Ърл, ще намеря нещо, с което да измия това от теб. Поздравявам абитуриентите от 47092 година преди новата ера. И създадените ми правомощия ти давам това чудо. Това е диплома. Давам ти диплома. Вече имаш висше образование по наука за скрипеца. Ден, кога изобретил скрипец най-хубав в мой живот? Дали е разбрал нещо от това, което го учехме? Няма значение. Това не може да му навреди. Знанието до сега на никого не са навредили. Аз не доброволец. Добре да е доброволец. Когато камък слезе, и ти слезе. Или се качи. Не, мисля, слезе. От малка не съм си строила скрипец. Това е чуден инструмент, нали? Толкова компактна система, а поема такъв голям товар. Голям е меко казано, Фил. Каква е тази система от скрипци и въжета, за която толкова много ми говориш? Сега ще ти обясня, майки. Системата от скрипци се състои от въже, което се върти по няколко броя макари. С тази система се умножава силата на вдигане. Колкото повече макари има, толкова по-голяма е двигателната сила. Само така ще можете да ме вдигнете. Ама, чедърдорко! Последния път, когато изнесох тази реч, за малко щях да си щупя бивната. Ако моят скрипец не действа, ще щупиш не само бивната си. Така като си говорим за падания, за което не си говорихме. Опа, гонка, дълбока яма. Не се тревожи. Виж. Аз запълня дупка и Гок излезе. Какво ли правят сега? Страхувам се да попитам. Да, слушам. Да. Ти разбра ли нещо? Той каза, Гок падна в яма. Пак ли сте си играли с въжетата? Казах ви, ще си имате главоболие с тази работа. Ок изобретил скрипец, но не работи. А сега какво се опитва да изобрети? Сътресение на мозъка или просто главоболие? Лош ден за Неандергриз. Дано писател написал изход за мен скоро. Защо не се откажеш? Мразя да тичам на празен стомах. И аз правя такъв скрипец. Да къде е Гок? Ето го. И тигър също. Не завиждам Гок.
Голк, аз съм Кро! Голк, аз съм Кро! Появи се много Кро, ние загазили. Няма друг Кро. Това е само ехо. Ехо, аз много добре познава глас на Кро. Аз Ок, ти кой? Аз Ок, ти кой? Науча аз друг Ок, кой е Ок. Не се шашка и това се образува от гласа ти, който се отблъсква от стените на пещерата. Виждаш, не вярват. Да не ходиш с неандерталци на баня. Къш, махай се! Значи ли това, че отказваш поканата ми за вечеря? Съжалявам, но аз вече поръчах пица. Какво ще кажеш да прехвърля въжето през това и да пратим този камък на приятелката ти? Малък скрипец, малко сила и малко главоболие за Селин. Харесва ми. Ок, помогне! Ок само иска помогне. Ок все пак изобретил скрипец. Чакай, забрави го, уравновесиш. Не, Ок, ти го равновесяваш! Бързо по въжето! Колко мило приготвили сте ми шведска маса. Ще ти дам аз една маса. Ок направи беля. Какво ти стана? Нали знаеш, че ни трябваше на края на скрипеца? Извинявай, Ок просто тъп. В сравнение с друг неандерталец Ок не толкова тъп. Ок умен, но в сравнение с Кро Ок много тъп. Кро толкова умен. Кро винаги мисли, Ок никога не мисли. После Ок изобретил скрипец, Ок най-после умен чувства добре, но Ок всъщност не изобретил, така че Ок пак тъп, както винаги. Колко сте жалки за малко да се загуби апетита. За малко. Не си толкова лош, Грамадане. Не се притеснявай. Да, точен си. Вода! Мразя водата! Бягайте! Кой е за нагоре? Нагоре, той каза нагоре. По-бързо! Не, аз съм пръв, а ти втори. Примитивно е, но ефективно. Няма време, ти върви. Вече е твърде късно. Чакай. Гениален си, Ок! Освен това е много вкусен, но къде отиде останалата част от вечерята ми? Ами, знаеш ли, Селин? Нали нямаш нищо против да използва малкото ти име?
Ние приготвяме гала вечерите си в неделя, така че ако можеш тогава да се върнеш... В такъв случай ще си поръчам нещо от менюто. Скачай! Каро, ти успя. Ок, успя. Вече мислих, че сте станали котешка храна. Какво направихте? Много му хрумна една страхотна идея. Така ли? Ок, може би не толкова тъп. Сандвич. Хвани, пеперуда. А може Ок греши? Свободен съм като вятъра, вижте, летя. Главният пилот вика втория пилот. Отправи се към небесата. Стига, Майк. Престани да си играеш, Фил. Не се притеснявайте, доктор Сесилия, просто се веселя. Фил, добре ли си? Той ми съсипа съндъка. Аз съм най-близо, ще отворя. Не дей! Да? Очевидно човекът не разбира от белео.